Иса, пак ще кара и... Нека дава. Давай газ за Бургас. Гледай го това! И мислим това Крис за последен да се пусне и мислим да свършим епизода, защото като гледам стана много дълго, 3 епизода и мислим, че ви е достатъчно. Ако искате да има още, пишете в коментарите. Опа!